към темите в предаването ни. Мой гост в студиото в следващите минути ще бъде Саша Безуханова, основател на платформата MoveBG. Гражданската платформа и коалиция за зелен рестарт проведоха дискусия, по време на която беше обсъдена финалната четвърта версия на националния план за възстановяване и устойчивост. Чрез този план България ще получи 12 милиарда лева допълнително финансиране от Европа. Финансиране обаче срещу реформи. Казвам здравейте и добре дошли, госпожо Безуханова. Здравейте, благодаря за поканата. Нека да започнем с това, което е включено в финалната четвърта версия на националния план на проекта. Кои са основните приоритети, заложени в плана? Може би преди това да кажа, защото като че ли има нужда още да обясняваме защо е нужен такъв план на Европа, защо е нужен такъв план в България. Ние минаваме през един много сериозен трансформационен процес в света заради дигиталната свързаност, която налага изцяло нов модел на живот и на икономика. В България 29% от хората имат базова дигитална грамотност и има нужда от това, този проблем да се адресира. Имаме сериозни предизвикателства, свързани с промените в климата. Ежедневно виждаме тежки валежи, пожари в момента. И всъщност цялото политическо и обществено лидерство се обедини около идеята за това да се вземат спешни мерки за ограничаване на тези ефекти. В България въглеродният отпечатък на икономиката ни е 3,5 пъти по-голям от този в Европа, който сам по себе си има нужда от приоритети. Пандемията също наложи нов дневен ред. И всъщност със своята програма Нова генерация Европа, Европейския съюз поиска от държавите не просто да се направи едно възстановяване от пандемията с подкрепящи мерки, но да се използва този процес за реформи по отношение на позеленяване на икономиката и дигитализация. Това е контекста на плановете за възстановяване и устойчивост. И от една година се работи по тези планове. Ние създадохме по инициатива на MoveBG коалиция за зелен рестарт, която безпрецедентно обедини иновативните компании и организации, които ги представляват, и зелените организации. Работихме с институциите в този период, за да се подобри доброволчески, за да се подобри плана за България, защото това е един отворен прозорец, който би могъл да даде възможност за това България да прескочи от ролята си на последна в класациите и нетен донор на човешки капитал в фактор за икономическо развитие в Европа и един от центровете за иновации. Ние вярваме, че е така. И сега последната четвърта версия на плана, за която ме питате и ме поканихте, е всъщност един много подобрен документ, в който голяма част от идеите, които така предлагахме и ние, и не само нашата коалиция, са заложени. Има специална програма за подкрепа на стартиращите компании. Това е сегмент от бизнеса, който е невидим за макроикономическите статистики, но е носител именно на тази енергия и решения за бъдещето. С специален фокус, до сега нямаше дори понятие стартъп компания в българската юридическа битност. Също така, все в посока на иновации, има специален фокус върху кръговост на икономиката. Има 117 милиона. Това е нова програма, която осигурява също така рамка, в която предприятията да могат да се ориентират към рециклиране, преизползване на ресурсите. Разбира се, голямата промяна в между трета и четвърта версия на плана е отключването на възможностите за създаване на енергийни мощности за възобновяема енергия, каквито нямаше преди както това. Както вече вие казахте, обърнахте внимание, че климатичните промени са все по-голям риск, който риск отчита Европа и Европейския съюз. Затова Еврокомисията е заложила като приоритет в тази си част за устойчивост да се търси прехода към зелената енергия. У нас обаче на какъв етап сме?
към зеления преход? Всъщност въпросът, който остава отворен и би трябвало той да е една от първите задачи политически на новия парламент и правителство, е какъв ангажимент България ще поеме по отношение на Маришкия басейн. Там е най-горещо дебатираната тема, защото все още ние не сме поели ангажимент до кога ще затворим мините. Има обаче и в този план, а и в експертната общност добри предложения, включително за създаване на соларни панели. Той не мина. Надявам се с частни средства и в оперативните програми да бъде приет. Знаете за 1 мегаватт газов хъб, който е преходна мярка. Включително и така има готовност за създаване на фабрики за батерии. Така, плана отключва възможности. Вероятно би могъл да заложи допълнителни мерки в тая посока, но е много по-добър от предишната версия, както казах, в темата енергия и възобновяема енергия, защото той предполага демократизиране на този процес, включително създаване на кооперативи, които могат в блокови пространства или в частни домове да инсталират с подкрепа на държавата такъв тип системи, които са сравнително скъпи, и с съучастие на кооператорите. Така че енергията е една от темите, но аз все пак искам експерти, да... Експерти обаче, които са коментирали при нас темата, акцентират върху това, че ние сме закъснели, не сме предприели на време стъпките към зеления преход и сега трябва да се движим по-ускорено, за да изпълним амбициите, които е заложил Европейския съюз по този въпрос. Върху новата власт ли ще падне тази тежест? Да. Всъщност, добре би било да има правителство, което е подкрепено от парламента и парламент, който работи дългосрочно, за да може да се поеме политически ангажимент за тези реформи, които са доста мащабни в някои отношения и те изискват оперативна власт и администрация и политическа воля, за да бъдат реализирани. Защото нека да не забравяме, че в крайна сметка това е една програма за реализацията и за успеха и има нужда, разбира се, от устойчиво управление и от мотивация тези реформи да бъдат изпълнени, но също така и от мобилизиране на една широка експертна общност, за което между другото в плана има заложени механизми. Има съвет за икономически политики, който е един своеобразен think tank, даваш различни икономически сценарии с сериозно експертно представителство. Към фонда за декарбонизация също има консултативен съвет. Има и предвидени тематични различни експертни съвети в различните области и това отговаря на духа на времето и на нуждата от реформи, защото това не е просто един форум от моя перспектива за граждански контрол, а по-скоро в този период, в който никой няма сам цялата истина и знание, да може да се мобилизира ресурса и интелектуалния капитал и да се гарантира устойчивост за реализация на тези реформи. Необходима ли е според вас една разяснителна кампания и за Националния план за устойчивост и развитие, за това, което е заложено в него? Защото като говорим за зеления преход, не трябва да забравяме, че са засегнати и социалните и икономически аспекти, особено на регионите, в които са въглищните ни централи. Със сигурност е необходима разяснителна кампания и всъщност с цел именно да преведем тези политики, тези, които ние от коалицията лансирахме, и да бъдат разбираеми като ефект за по-широка общност. Ние създадохме учебник по бъдеща история на България. Аз мога да го покажа. Да, можем да го покажем, да. Да. Учебника по бъдеща история на България представя как реформи и политики днес
ще имат ефект в 30-годишно развитие на България в 7 области, свързани с иновативна икономика, образование, подкрепа на биоразнообразие, екологични решения. Мога и аз да покажа, да, учебника. Да. Колегите сега ще дадат в близък план. Но всъщност, разбира се, горещата тема за въглищните райони като че ли иззема обществената дискусия, а всъщност плана съдържа много други значими за развитието на държавата ни реформи. Аз бих казала няколко думи по този повод. В рамките на образователните така реформи има много сериозен фокус върху STEM решенията, върху методи за екологично образование, върху създаване на предметно ориентирано и на проектно ориентирано образование за децата. Тоест една подготовка за бъдещето. И също науката така, и иновациите как са засегнати в плана? Наука, иновация, образование? В рамките на иновативните университети се предвижда да се създадат акселератори, експериментариуми за стартиращи компании и още на ниво университет те млади хора да апробират свои идеи, да имат подкрепа. Увеличен е бюджета в четвъртата версия 2 пъти за такъв тип инициативи. Също така нещо много важно, за което така ние също настоявахме, е осигуряване на 2,5 пъти по-голям ресурс за подкрепа на валидирани на европейско ниво идеи с солидна научна база и иновативност, които са качествени за Европа, така наречения печат за върхови постижения, които имат. И също нещо, което, за което аз лично съм много доволна и ние от коалицията, че 2,5 пъти се увеличи бюджета за защита на екологичните зони и за осигуряване на възможности за ревитализация на горите по темата биоразнообразие, която е изключително важна. Повече средства има заложени, да, по темата за биоразнообразие, да, което е една добра новина. А с подходящите, с правилните реформи, които можем да заложим, може ли България да се превърне в световен център за иновации? Ние за това работим. Това е амбицията ни и каня всички, има онлайн версия на плана на futurehistory.bg, за да видите идеите, които стоят зад една такава дългосрочна визия за развитие на България. Да, в момента има и човешки капитал, и така динамика около това екосистемата ни да бъде разпозната на международно ниво. Затова България да стане един от водещите центрове за иновации. Има ги решенията. В България се създават решения на световно ниво. Въпросът е да осигурим средата и компании да растат от България. Защото в момента много от тях намират своя реализация или в Силициевата долина, или някъде в Западна Европа. Така че и нашето усилие, а и така подобрената рамка на плана, който се надявам да бъде реализиран в пълния му мащаб, осигурява и институционална база за растеж на такъв тип компании от България. Така че много вярвам, че тази системна работа в рамките на екосистемата ще осигури възможности за позициониране на държавата ни като един от иновационните и зелени центрове в Европа. Много благодаря за участието в Бизнес Старт и за анализа по темата. Саша Безуханова, основател на MOVBG, за финалната четвърта версия на националния план за възстановяване и устойчивост.